И започваме. Днес ще си говорим за IP. Така. По принцип, днес трябва ще си говорим за Wi-Fi, което е следващата част, Layer 2, която по принцип трябва да обсъдим, Layer 1, Layer 2. Обаче, тъй като не съм се подготвил, няма време да си прочета моите си записки за тая лекция, ще минем първо към IP и после се върнем към Wi-Fi, което за вас не би следвало да има някаква разлика. След тази лекция, следващия път ще направим Wi-Fi и демото, след което ще направим контролно, което е значи не следващата, по-следващата седмица. Ще направим първо контролно и след това вече продължаваме с материала и следващото контролно ще бъде някъде преди края на самия курс. По-скоро или в началото на сесията, или след сесията, така както се разберем с вас. Ще пусна едно гласуване на сайта и вие ще си гласувате и ще решим дружно как да го направим с второто контролно. Курсови проекти, който не си е избрал, трябва да си избере до Коледа. Наблягам на това, че курсовите проекти трябва да са избрани като теми до Коледа, защото ако не си изберете курсов проект преди Коледа, знам, че няма да го си изберете и след това и ще дойде сесията и сесията ще ви изненада и ще дойдете с курсови проекти накрая след времето, за което аз трябва да ви го проверя и аз трябва за 5 минути да ви кажа на 80 страници да или не, което не се получава. Затова го правим. Преди Коледа трябва да сте си избрали курсов проект. На сайта ще отбележа за кой курс проект се е записал. Можете да се събирате по двойки, по тройки, да пишете на всяка тема за курс проект, по колко човека по принцип би следвало да работят върху този проект. Тези, които са за повече от един човек, по принцип можеше и сам човек да ги направи, ако желаете. Просто имайте предвид, че са повече работа, затова сме го разделили за повече хора. Предвидени са така, не? Проверявали сме предни години така. Днес ще си говорим за интернет протокола и по-скоро ще си говорим за IPv4, интернет протокол версия 4. Що 4, а не 8? Защото просто се пада четвъртия протокол от IP-стека, който е бил, числото е било свободно. Същия кейс го имаме с IPv6, що не е IPv5, ами защото 5 вече е бил запазен и 6 е следващия номер. Затова така. Ще ви поговоря малко за история, за стандартите, къде какво трябва да прочетем за стандартите и след това адресирането много ще наблегна там и вече самия протокол ще го разгледаме по-детайлно. Що детайлно, защото няма как да разберете атаките, за които ще говорим, без да разберете примерно header формата на IPv4. Така, IP, първия пакет, който се е изпратил с този протокол е от 69-та година. Много приятна година са си избрали хората. От там нататък върху този протокол са измислени доста други спецификации на други протоколи, като 74-та година се ражда TCP, за който ще си говорим по-нататък. В момента имплементацията, която използваме е с нещо, което е надграждано малко след 81-та година, но 81-та година може да кажем, че е стандарта, който използваме основно. Тоест почти няма девайс, който да не може да комуникира с нещо, което поддържа TCP-IP стека в варианта му от 81-та година. Тук съм плавни апгрейди, по-скоро има доста апгрейди, които се случвали през годините, защото се е налагало промяна в assumption-ите най-вече, на какво точно са си мислили хората, пък то какво се е получило. IP е протокола, TCP-IP е стека, TCP е друг протокол, който работи върху IP. TCP-IP е някаква друга вариация на български. Така, днес си говорим за Layer 3 от 8 модела. Layer 3 ни е адресинг частта. Какво значи това? Значи на Layer 2 разбрахме, че имаме също адреси, MAC адресите са ни там, всичко е 6, много хубаво. Проблема обаче, казахме, там е с бродкастите. И бродкаста е нещо, което Switch не може да ни ограничи, защото всеки пакет с изпратен към FFFF нататък трябва да се изпрати на всички портове на Switch. Там идват рутерите. Рутерите използват други адреси от по-високо ниво, които използваме за адресация, глобална адресация.
Идеята казах, че Data Link-а, не, MAC адресите може да се надяваме, че са уникални, но в никакъв случай не са уникални заради възможността администратора да си ги сетва сам, когато си пожелая. И като цяло в Layer 2 проблема ни беше, че имаме една MAC адрес таблица, която не може да събере абсолютно всички MAC адреси в света, нали, и да ни каже през кой свич минават. Там идва Network Layer-а, където вече трябва да разпределим начина, по който си комуникират машини, без да знаят откъде ще мина този трафик, само да използват мрежата. IP, аз най-често го обяснявам като поща. И сега се надявам да ме разберете малко повече. Но преди да почнем си говорим за самия IP, трябва да споменем няколко неща, които са важни. IETF е една Internet Engineering Task Force, е една организация, съставена главно от инженери, които се занимават с стандартизирането на интернет. Като стандартизирането, разбирайте, то по-скоро е един формализиране на разговорите на тия инженери. Т.е. това, което те са научили, формализиране на най-добрите им намерения, така да го кажем. По принцип, цялото нещо тръгва с идеята, че в началото на интернет нямаме имейл, такива неща. Има едно нещо, което се нарича Usenet групи. Usenet групите може да си ги представите като много дървен интерфейс на форум. Така, идеята е, че някой поства нещо и казва, другите могат да му отговарят отдолу на това нещо, което той е написал, и той също може да им отговаря на тях, просто в една проста дървовидна структура. Просто, но не е чак толкова. Хората решили да тръгнат с нещо много просто, Request for Comments, RFC. Request for Comments, идеята му е била, вижте, аз съм измислил този начин за комуникиране в мрежата. И тук си говорим за мрежа, която в принцип е била 17 нода или нещо такова, по-малко от 20 машини, които машини са свързвали на практика университети. И хората са си писали, обменяли се комуникация по този начин, защото е било по-бързо, отколкото да пращат поща. Решили са хората да изпратят този request for comments, като те са измислили даден протокол за комуникация между две машини, примерно. Или пък, освен протокол за комуникация, протокол за предаване на данни само, по някакъв начин, протокол за адресиране, т.е. не протокол, по-скоро начин за адресиране на машини в мрежата, в която работят. И тези неща просто с времето, с коментарите, които се наслагват от другите им колеги в мрежата, придобиват формален вариант, който казват, добре, приемаме, че това нещо вече ще го използваме в цялата мрежа, и просто се договарят. Това си е чисто приятелско договаряне. Няма такова нещо, като да плаща някой за да вземете някакъв лиценз за формат, не, да вземете документация за формат на протокол и така нататък. Всичко било чисто приятелски взаимоотношения. С времето хората са установили, че е хубаво да имат някакъв протокол чисто човешки за ориентиране на тия неща, и RFC-тата са добили няколко варианта. Имате informational RFC-та, които съкратено са For Your Information, FYI. Имате Best Current Practices, съкращение BCP. Имате Experimental и имате Standard Struck, които са STD. Informational са тези RFC-та, които просто ви дават информация за нещо, което се прави. Примерно от тогава даже са правили RFC-та за maintenance, което е странно. Сега никой не бих пуснал RFC за това, че ще прави maintenance на мрежата. Best Current Practices е нещо, което вие трябва да прочетете всяко едно такова, ако смятате да се занимавате с мрежи. Защо? Защото ако не знаете Best Current Practices и не ги изпълнявате в вашата мрежа и вашата конфигурация, най-вероятно заради такива като вас няма, има все още много спам и разни други такива неща. Атаки в мрежите. Ако всички спазваха BCP-тата, най-вероятно щяхме да имаме толкова малко проблеми в тия мрежи, че нямаше да има нужда да ви говоря този курс. Не съм съгласен с това да има работа. Работа винаги ще има. Няма нужда по този начин да се създаваме.
Така, експериментал. Експериментал са тия RFC-та, които дефинират нови протоколи обикновено или нови начини за комуникация, за адресиране и така нататък, които към момента все още не са получили достатъчно подкрепа от частта инженери в IETF, която се грижи за съответното нещо. Стандарт трака са тези, които със сигурност вече са приети от всички инженери в IETF, че това нещо трябва да стане по този начин и съгласили се, че това е най-добрият начин, по който може това нещо да се случи. Тези обикновено дефинират наистина протоколите, които ние използваме. Всеки един от тия RFC документи има и версия. Версията е много важна, защото ако не работите с последната, т.е. не четете последната версия, най-вероятно може би има друг документ, който апдейтва или абсолитва вашия този документ, който вие четете. Разликата между updates и obsolete. Значи, еди кое си RFC може да апдейтне, еди кои си други. Тоест, ако четете едно, което е да кажем 761, и в него пише updates 752, това означава, че тези двете, 752 и 761, са едно и също нещо, просто 761 е вече с повече информация или пък поправя грешка, която е имало в 752. Obsolete и obsoleted by. Obsolete казва, че това RFC, което четете в момента, директно пренаписва се едно как е работил предния документ. Obsoleted by просто казва от кого, от кое RFC е obsoleted съответното нещо. Така, няколко неща за самите стандарти. Специално IP се дефинира в Request for Comments 791. Хубаво е да го прочетете цялото, не е много дълго. Въпреки че това е, ще видите, доста апдейтнато от други RFC-та. Аз лично ви съветвам, като тръгвате с RFC-та 791, го прочетете цялото. И тогава ще ви стане по-лесно да продължите нататък. 792 показва имплементацията на Internet Control Message протокола, ICMP, и на то, както виждате, updated by други две RFC-та. Останалите неща, просто тук съм сложил още няколко RFC-та, за да разберете как са дефинирани тия неща. Няма нужда да ги знаете останалите RFC-та. За мен 791 е напълно достатъчно да го прочетете. И останалите неща ще се надявам да ви ги обяснявам аз. Така, IP сервис модела. В началото, като почнахме за мрежите да си говорим, споменахме телефонистите и как те са правили кабелите, как са тръгнали от телеграфа. Сега тук е малко по-странно, хората, които са обменили информация в тая мрежа, която вече е създадена от телефонистите, са решили да измислят начин за по-добро глобално адресиране на машините в тая мрежа. И в тази ситуация те са взели нещо, което познават, и са взели пощата. Значи, когато вие изпращате едно писмо, това е нещо, което аз никога не съм правил, нормално писмо да изпратя на някого през нормална поща, но са ми обяснявали как действа и аз затова на вас ще ви обясня. Така, значи взимаме един плик и на него обикновено спишем нашия адрес, името на подателя, след това има другия, по диагонал в другия ъгъл на плика, пишем адреса на получателя. Като този адрес на получателя, ние пишем примерно град Варна, улица Еди Кояси, номер на улицата, блок там, така нататък, информация, така че да могат да му го оставят в пощенската кутия на човека. Важното нещо е, че в двата ъгъла на това писмо на плика, ние слагаме и едно нещо, което се нарича пощенски код. Е, това е магията на това нещо, на пощата и как тя работи. Ситуацията е, че вие знаете, може да сте му ходили на гости от човека, знаете къде му е адреса, но това по никакъв начин не казва на пощальона къде е този адрес. Това е малко странно. И вие, когато пускате това писмо в София тук, в пощенската кутия, някой трябва да разбере, че това нещо отива за Варна. И сега варианта единия е да се използва името на града и да се сортират по имена на градове и така нататък. Обаче, ако това нещо трябва по-лесно да може да го сортираме, имената на градовете малко
повече са и става по-сложно за сортиране. А имаме друг вариант, в който ние можем да кажем, абе, ние ще използваме едно 5-цифрено число. В това 5-цифрено число ще сложим първите две цифри или първите три цифри ще ги оставим за номерата на градовете и после във всеки един град ще оставим примерно още две цифрички, което да дефинира коя е пощенската станция в съответния град. При което, какво се получава? Когато изпратите писмото във вашия пощенски клон в София, това ще отиде до централната поща в София. В централната поща те ще бъдат сортирани по номерца, по пощенски кодове, на къде трябва да отидат по главния град. Съответно ще бъдат изпратени там с камиони, с нещо, с камили, няма значение, към другия град. И в другия град, на централната им поща, ще бъдат сортирани по клонове в съответния град. Когато това нещо отиде до клона, в клона пощальона вече ще ги сортира по адреси, защото той си знае на кои адреси трябва да си ходи по принцип. И така се решава този проблем. Обаче, вие като подател на това писмо, изобщо не знаете по какъв път ще мине това писмо. Сега, дали това писмо от Софийска поща ще мине през Велико Търново и после ще отиде до Варна, или ще мине през Бургас за по-кратко да отиде до Варна, или пък ще обиколи още 3-4 града, за които вие не сте чували, и чак след това ще отиде до Варна, това не можете да го прецените. И тъй като ние сме ползватели на български пощи в България, сме наясно, че обикновено се случва едно писмо поради незнайно каква причина от София до Варна, да отиде до Враца, да отиде до Велико Търново, да отиде до Пловдив и чак след това да отиде във Варна. Това нещо никой не може да ви го обясни в български пощи защо се случва, но се случва. Факт е, че писмо, което може да стигне за 2 дни, обикновено стига за 2 месеца. По-често това е факта на български пощи. И не само български пощи, за други такива. Кейса е, че адресирането е ясно, базирано на пощенския код и после адреса се използва за важната информация на крайната точка. Как обаче от София до Варна това нещо ще стигне, го дефинира някакъв протокол в процедура в една голяма тетрадка и когато започнете в български пощи, сигурно някой ви го чете някога веднъж. Идеята на IP протокол е да взаимства цялата тази функционалност, само че да направи predictable начина, по който се ротира това писмо в съответната мрежа. Сега ако приемем, че пътната мрежа на България е IP мрежата ни, то тогава идеята е да сложим и хубави правила, които лесно да могат да се изпълняват от компютрите. И идеята е на IP протокол е него да не го интересува, т.е. изпращача не го интересува откъде ще мине това писмо, няма значение. Същия кейс като нормалната поща. Вие изпращате един пакет от вашата машина, вие не знаете откъде той ще мине първоначално, не е нужно да знаете, вие обаче знаете за кого е насочен този пакет. Съответно имате две части основно в този протокол. Едното е адресирането и второто е ротирането вътре. Така, адресирането очевидно и вътре в тази IP мрежа трябва девайсите да го разбират и крайните точки. Ротирането от друга гледна точка, крайните точки ги интересува единствено начина как това писмо да стигне до локалния им клон. В IP мрежите това е първия ви рутер по пътя, как вие може да изпратите този пакет до първия ви рутер. До първия ви рутер обикновено имате физическа Layer 2 свързаност, съответно Ethernet. Приемаме, че има Ethernet и сме доволни с Ethernet и приключваме с тази работа. Знаем как работи Ethernet, знаем какво е MAC адрес, source destination, фреймове и така нататък. Това го приключихме. Тоест, първата част, до толкова знаем как да изпратим пакета до нашия рутер. Така, съответно, IP протокол изобщо не ви дава гаранция дали това писмо ще пристигне до дестинацията. С нея, ако вземем български пощи, ако го пуснете препоръчено, никой не ви дава гаранция дали това писмо ще пристигне. Особено ако сложите 5 лева вътре, даже могат да ви дадат гаранция, че няма да пристигне. Следващия вариант ви е, ако пратите 3 писма едно след друго, по никакъв начин български пощи няма да ви гарантира, че тези три писма ще пристигнат в един и същ момент от времето и ще пристигнат в правилната подредба, по която вие сте ги изпратили. По същия начин IP протокола също не гарантира това нещо. Може да дойде първо последното, после да дойде първото и най-накрая да дойде второто, което е най-безмисленият вариант, в който ще могат да дойдат тия писма. Същото нещо, всяко едно писмо си го представя, че е пакет от IP
протокола не е задължително да бъде не е задължително да бъде в същия ред. Интересното нещо е, че IP протокол прави нещо, което в почтата няма да ви се случи. Да изпратите едно писмо с 5 лева и от другата страна да получите две писма с по 5 лева вътре. Това никога няма да ви се случи. В IP протокол обаче е възможно наистина да изпратите един пакет, който има 5 лева вътре, и този пакет да пристигне два пъти от другата страна. Жалко е, че не може да слагаме наистина 5 лева вътре, иначе ще бъде много красива функционалност на протокола. Така, другото нещо е, IP протокола не ви гарантира какво има вътре в този пакет. Ако вие сложите 5 лева вътре, това по никакъв начин не означава, че те ще пристигнат писмото. Може да пристигне от другата страна, 5 лева може би не. И съответно, IP не ви гарантира, че това нещо ще се случи. Не се проверява по никакъв начин данните, дали са същите от другата страна. Така, адресацията е много, много готина. Имате 32 бита. Тук говорим за битове, което е 0, 1, 0, 1, 32 поредни бита. Сега обаче това число по принцип не е много удобно за хората да го четат. Установили са... Имайте предвид, че част от IP протокола е мислена от математици. И тия математици по принцип разбират от числа. И като им покажеш 4 милиарда, те не се стряскат от това число. По принцип. Обаче има проблем. 4 милиарда е това число, не могат да го запомнят. Те не се стряскат от него, но просто не могат да запомнят всяко едно число. Затова са решили да го разцепят това число на някакъв по-human readable формат и запомнящ се от хора формат, което решават, че ще го направят на нещо много просто. 32 има 4 октета, 4 по 8 бита. Съответно, ние какво правим? Слагаме, конвъртваме 8 битовото число в нормално десетично число, т.е. 8-те бита ги превръщаме в десетично число и там се появява едно число от 0 до 255. Съответно имаме 4 пъти от 0 до 255. Това представлява IP адреса. Това ни е на практика улицата с номера, с входа на блока, с етажа и така нататък. Протокола дефинира три вида адреси. Като имате уникаст адреси, имате бродкаст адреси, имате мултикаст адреси. Това са ви трите вида адреси. Сега, другите неща, това за експерименталните, ще го обясня след малко. Да приемем, че не съм апдейтнал слайда, това не трябва да го виждате. Така, уникаст знаем какво е, комуникация само между два нода в цялата мрежа. Мултикаст е от един към many. Broadcast е от един към всички в съответната IP мрежа. А пък IP мрежа, сега ще обясним какво е. Така, да, значи имате като в IP, в Layer 2, имате нещо, което ще наречем IP header. В него имате source адрес задължително и имате destination адрес. Това е задължително, което трябва да имате в IP пакета. Имате и няколко други неща задължително. Да кажем, че минималната информация, която вас ви интересува като хора, е source destination IP-то. Така, вас не ви интересува как точно се доставя пакета. Рутера обаче го интересува единствено дестинацията. Ако дестинацията е нещо, което се намира в локалната мрежа, той няма да направи нищо по този въпрос, защото са очаквани пакета да отиде директно до машината в локалната мрежа. Ако дестинацията обаче не е нещо, което се намира в локалната мрежа и той има описани пътища как да стигне до тази дестинация, той тогава създава нов пакет, който отива през другата мрежа. Това нещо ще го обясня по-детайлно, като стигнем до рутинга. Така, самото адресиране е малко по-различно от посткодовете, пощенските кодове, които са на писмата ви. Имате адрес, което е числото на 4 по 8 бита. В случая тук имаме един IP адрес 62.44.96.11, което по принцип трябваше може би да го сложим тук в байнери, но да кажем, че това ви е IP адреса.
След това имате едно нещо, което ние наричаме NetMask. Какво е NetMask? Е по-сложната част. Идеята тук е, ако обърнем годния адрес само в единици, да дефинираме каква част от, т.е. в битове, единици нули, NetMask-ата, идеята е да дефинира каква част от тия битове от този адрес представляват номера за града. Казах ви, ако вземем, че имаме 5 числа в в пощенския код и 3 ги запазим за номерата на градовете и номерираме абсолютно всички градове с такива числа и 2 ги оставим за номера на пощенския код вътре в града, това ни устройва по принцип. Същото нещо го правим и с IP. Взимаме един адрес и за този адрес трябва да кажем обаче каква част от този адрес е адреса на града. И това идва, това ограничение се слага с мрежовата маска. Идеята за това нещо е, че за разлика от пощенските кодове, IP адресите са с динамични мрежови маски, т.е. днес аз мога да ви дам една мрежова маска и да ви кажа, абе по принцип, моят пощенски код, в случая моя рутер, отговаря за мрежова маска 24. И на цялата мрежа, до която моя пощенски клон има достъп, са всички адреси, които са с останалите битове, останалите 8 бита. Обаче утре аз мога да се да вържа още едно кабелче в моя рутер и да се окаже, че имам достъп до малко повече неща. И, представете си го така, имаме 5 села. Към момента имало един пощенски клон, който ги обслужва от тия 5 села. Изведнъж се оказва, че има още един нов. Има още едно или две села, които вълняваме хората в пощенските клонове и се оказва, че моят пощенски клон трябва да обслужва и тях. И там почват да се променят едни неща по хартията в български пощи и става сложно. При IP не е толкова сложно, просто променяме мрежовата маска, вече дигаме, махаме още едно битче и добавяме още една след 24 мрежа в нещата, които мога да адресирам. Така, защо говорим за иерархично адресиране? Защото адресите ни започват от 0000, което са ни абсолютно всички адреси и свършват на 255-255 така нататък. Пак това са, това е рейнджа ни от 0 до 255, това са ни всички битове. И идеята е, че ние може да акумулираме от дясно наляво, като гледаме това нещо, от дясно наляво може да акумулираме повече мрежови адреси на едно и също място. По същия начин с уволняването на клоновете и агрегираме на едно място повече информация да стига. Така, това са ни мрежовите маски. Сега, да обясним смятането на маската. Пак казах, мрежовата маска просто представлява битове, които битове вие трябва да маркирате, че това е адреса на мрежата, която вие ще достъпите. В другата съпоставка, града, на който трябва да изпратите съответното писмо. Сега, има няколко маски, които ще ги запомните със сигурност и тази е слеж 24. Говорим за слеж 24, защото това са ни 24 бита, първите 24 бита от IP адреса. Мрежовата маска слеж 24 в десетичен вариант изглежда 255-255-255-0. Това нещо ще го запомните, защото в 90% от сетъпите, с които ще работите, това ще бъде дефалтната мрежова маска, която ви се дава. Имате много случаи, в които ще ви се дава по-голяма или по-малка от тази, но това е най-важното. И сега какво се получава? Взимате вашия хост адрес 62.44.96.11, което е със слеж 24 мрежова маска, което са долните числа. И сега не смятате 62.255 така нататък, тия неща не ги смятате. Който може да конвъртва от байнери в десетична, може да го направи това нещо, като обърне тия числа, десетичните, в байнери, и след това двоична система, и след това това, което трябва да се направи, за да може да сметнете мрежата, е да добавите хоста заедно с маската и получавате мрежовия адрес, което в случая ви дава 62.44.96.0 за мрежова маска. Сега, broadcast адреса, какво е broadcast адреса в IP? За да не broadcastваме в целия интернет, което би било малко лошо,
Можем да изпратим пакет, така че да кажем, все едно да пратим едно писмо, което ще стигне до целия град, на цялата ни мрежа. Това ни е broadcast адреса. Как се смята той? Ми той вместо end ксорвате с мрежовата маска и получавате нещо, което изглежда така 6.2.44.96.255. Сега това нещо, което трябва да забележим тук е, тъй като това е мрежова маска SF24, това се смята по принцип много просто и няма нужда изобщо да правите някакви по-тежки сметки. SF24 казва, че първите ни три октета са единици, съответно това означава, че тия неща няма да ни се променят. Ние единственото нещо, което трябва да променим, да сметнем е последния октет. Последния октет от него, нулевия адрес, при SF24 нулевия адрес ни е мрежовия адрес, а 255 ни е broadcast адрес. Сега, типично в повечето мрежи, рутерът ни, т.е. дефалтният ни гейтвей, т.е. нашия пощенски клон, е първия адрес в мрежата или последния адрес в мрежата, което първият адрес е мрежовия ви адрес плюс едно, а последният ви адрес е broadcast адреса ви минус едно. Така, как изглежда това нещо в Binary? Ето ви го, IP адреса в Binary 00111110 и така нататък, и няма ги чета. Мисля, че може да ги прочетете. С мрежовата маска и това нещо, как ви изглежда като мрежа? Ето ви е мрежата. И това ви е network адреса в Binary формат, как изглежда. И след това имате broadcast адреса в binary формат. Като какво казахме, това нещо, end това нещо, ни прави тази част. IP адреса, ксорнат с мрежовата маска, ни прави това нещо. Ясно? Така, надявам се да станало ясно. После ще направим 2-3 варианта. Някакви въпроси тук? Авим фарси. Въпроси. Добре. Няма въпроси. Ми продължаваме нататък. Сега, йерархията на адресите. Така, тук може би трябваше да слова пиците пак, ще да бъде по-лесно. Значи имаме една голяма пица, която е след 16 мрежата. В тази след 16 мрежа по принцип се съдържат, примерно, като разцепим пицата, половинката й е след 17. Следващата маска по-голяма от нея. На тая половинка, като я разцепим на две, т.е. другата половинка, като я разцепим на две, получаваме 2/18. И така се получават нашите адреси, затова е иерархично, защото цялата пица ни е след 16-ката. В случая, ако тръгнем от нея отгоре, цялата пица ще ни е 4 нули ще ни бъде цялата пица. И ние тая пица разцепваме на по-малки части. Сега, в началото всички IP адреси са се раздавали от хората, просто е така са избирали някакъв IP адрес, са казали, аз ще ползвам този IP адрес. И тая мрежова маска и така нататък. Някакси просто са ги измислили, базирано на протокола, не е имало някакъв начин за управление на тези адреси. Да? Защо IP адреса беше с по-голямо 255? Тук има точката, не се вижда точките, защото нещо... Презентацията беше правена на PowerPoint от Боян, но аз като не ползвам Windows, имам разни проблеми с него очевидно и не излиза точно както се очаква. Извинявай за това. Така, съответно, казах, че имаме кейса, в който хората първоначално са си избирали сами IP адресите, просто днеска се е събудил човека и е казал, на мен много ми харесва 212.15.32. 0. И всичката след 24 казва, че се я ползвам. Днеска просто ми е хрумнало това нещо. Установили се, че това нещо не скейлва в момента, в който са добавили някъде към 20-тия университет, поради простата причина, че много хора се събуждат една сутрин и много хора им хрумва изненадващо, но факт, един и същ IP адрес и една и съща маска. И установили се, че това нещо няма да работи. След което са си разделили мрежите, разцепили са пицата и са казали, това пътче е от пицата на тебе, това пътче е от пицата на тебе и така нататък. Размислили са хората върху варианта за раздаване на адреси,
След което са установили, че това разцепване също не скелва, поради простата причина, че на един университет изведнъж му свършват IP адресите и това парченце от пицата, де са му дали, не е достатъчно. И сега трябва това да се договаря с другите, и те другите и те са взели някакви други неща и става сложно раздаването на адресите. От там се ражда една асоциация, която се казва IANA, Internet Assigned Numbers Association. Какво? Оторите ли? Може и оторите да бъде. Не му помня точно. Или Association, или оторите беше, няма значение много голямо. Тия хора са американска асоциация. Не трябва бъркаме, че интернет е така международна без управление мрежа. На практика в голяма част от случаите интернетът се управлява от американци. Така, IANA решава да контролират цялата, всички IP-та и след това решават да локират на по-малки фирми, да ги наречем, или формации за по-правилно, защото по него време те не са формализирани в някакъв вариант като фондации, асоциации и така нататък, на групи или няма значение как ще ни наречем, организации, които се занимават да раздават да каталогизират. Добре, да не направят в каталог. Всички IP-та, които им се дават, всички мрежи, и да ги раздават на по-малки вече бизнеси и учреждения, като държавни и частни университети и така нататък. Сега, това нещо, как изглежда, секунда, някъде ги имах тук описани къде са, ще се върнем до това, да, можем този слайд трябваше да е там. След известно време се оказва, че IANA не може да си върши работата, не може да си върши работата сама и се създава ICANN, Internet Corporation for Assigned Names and Numbers. Защото освен IP-та се оказва, че ви трябват имена и разни други неща. И покрай това разцепване се създават и регионал интернет регистритата. Идеята на тези неща, на регистрари е на тях да им се раздават слеш осмици, т.е. мрежи, където те могат да използват всичките адреси в 2, 3 и 4 октет на IP адреса. Те могат да ги използват всички тия IP-та там. Раздават им се примерно 10-12 слеш-осмици и те имат правото да работят с тия слеш-осмици. Какво значи слеш-осмица? Това е мрежа, мрежова маска, в която първите 8 бита дефинират града, селото и така нататък. Всичките останали дефинират адреси. Така, тези регистрите са ARIN, които се грижат за North America, RIPE, които се грижат за Европа и Централна Азия, нещо такова, до Русия RIPE си вършат работата, включително и Middle East, т.е. Какво? EMEA. Не е точно EMEA, защото EMEA хващат малко повече неща. APNIC се грижат само за Азия, LACNIC се грижат за Латинска Америка, т.е. Южна Америка и островите около Южна Америка, AFRINIC се грижи за Африка. В момента май само AFRINIC имат IP-та, защото имат най-малко IP-та. Всички останали на практика си свършиха слеш осмиците. RIPE бяха първи, ARIN бяха втори, LACNIC бяха трети, APNIC мисля, че си ги свършиха, но не съм сигурен, AFRINIC не са си свършили IP адресите. Така, т.е. тези регистрари, когато вие искате да използвате IP адреси у вас, не, да кажем, решавате, че днес ще правите стартъп. Не, такива неща вече се случват много често в света. И тая фирма решавате, че ще ви трябват IP адреси, за да може да си пускате сервисите. Всичко много хубаво. Отивате при RIPE и им казвате, аз имам тук едни пари да ви дам. И те ви казват, да, ама ние нямаме едни IP адреси да ви дадем. И тогава вече става проблем. Защото вие трябва да отидете при локал доставчика и да го молите той да ви даде едни IP адреси. Това до някъде върши работа. В момента в лидовете, всичките лидове дават слеж 22
мрежи на абсолютно всеки един, всяка една фирма, която реши да стане лир. Това е процедурата, която е приета от 2012 август месец от всички лирове, която свършат последната следшосмица, която имат, т.е. която не свършат, извинявам се, която започнат да използват последната следшосмица, която имат. Всяка една от тях трябва да раздава максимум до следш 22 на нови фирми. По принцип, преди време имаше едно нещо, което беше наречено National Internet Registry-та. Това нещо все още го има в комунистическите държави. Във всички останали такова нещо вече няма. Имаме само Local Internet Registry-та, т.е. имаме Regional Internet Registry и следващото не е National, а ни е Lira. Lira е всяка една фирма, която е получила IP адреси от RIPE директно. Ако вие си получите вашите IP адреси от вашия IP доставчик, от вашия интернет доставчик, вие не сте Lir. Lir е, когато вие имате достъп до сайта, примерно на Arin или на RIPE. Така, да станете Lir е много просто, просто трябва да попълните една страничка с информация и те ще ви дадат IP адреси. Така, сега... Така, продължаваме нататък. Как стоят нещата с раздаването? Примерно, RIPE локира на някакъв български лир, е тая мрежа, следж 19. Следж 19, в този следж 19, нашия лир дава на някакъв си клиент една следж 20 мрежа. Клиента в случая алокира от тая следж 20 някаква мрежа следж 24 за една банка. Банката взима тая мрежа, казва, о, тя има много адреси тук, 254 адреса, много са, дай ще ги разцепим на две, за да може да ги дадем половината на сървърите, пък другата половина ще ги дадем на офисите. И в един момент в банката идва един администратор и казва, аз ще използвам ей този IP адрес .100 за моя сървър. Този IP адрес е с мрежа маска 32, защото... е с мрежова маска 32, защото този един адрес, за един адрес, това означава, че всички битове на маската трябва да са ни вдигнати, за да може да дефинираме, че това цялото нещо е на дестинацията. Не, нямаме някое нещо по пътя. Мрежовата маска дефинира, че обикновено след нея трябва да достигнете адреса, а когато мрежовата маска цялата ви е 32 бита, т.е. дигнати битове, това означава, че това е дестинацията на вашия IP пакет. Така, как изглежда това нещо? Интернета има 4 милиарда IP-та, не стигат. RIPE има примерно в своите слешосмици 42.000/8 като мрежа. В нея има 16 милиона IP адреса. Оттам ние на някакъв български лир му даваме някаква мрежа след 19, която има 8000 IP адреса и този лир я дава част от тази си мрежа на друг лир, примерно в България, който обаче не си е получил IP адресите от RIPE, ами просто от другия лир, българския лир. Там имаме 4000 адреса, оттам вече ни това нещо, даваме на банката 256 адреса, даваме след това на сървърите 64 и след това даваме един адрес специално на точно определения сървър. Точно за това казвам, че е иерархична, защото като погледнем отзад напред на и долния ред, 00, слеж 8-та, слеж 19-та, слеж 20-та, слеж 24, 26, 32. Защото имаме някаква иерархия на тия неща. Тоест, интернета ни хваща абсолютно всички адреси и после мрежовите маски, колкото по-голяма става мрежовата маска, толкова по-малко адреси имаме там. Така, разцепването след малко. Комуникацията между хостовете по принцип става базирано изцяло на subnet мрежите. Когато използвате IP протокола, ако пакета е с дестинация, destination IP адреса ви е от същата мрежа, как се смята това? Ами просто destination IP адреса първо се сравнява на destination IP адреса, първите му да кажем, че имате мрежовата ви маска е 24. Първото нещо, което правите, като мрежовата ви маска е следващ 24, означава, че първите три октета ги взимате и проверявате destination
IP адреса, първите му три октета, мачват ли вашите три октета. Ако мачват вашите три октета, следващото нещо вече е да знаете, че това се намира във вашата мрежа. Ако не е така, имате разлика. Примерно, ако имате, както е в случая тук, на Tor имаме 192.168.1.10 като IP адрес. А на Loki имаме 172.16.3.40. Ако тръгнем да сравняваме първите три октета, още да с първия, ще разберем, че има разлика и трябва да минем през рутера. Идеята е, че когато няма разлика, вашата машина знае, че се намира в същия град, съответно няма нужда да праща писмото до централни почти, може направо да отиде да го остави в пощенския клон на човека или да отиде директно писмото, за по-кратко, може да отиде директно и да го пуснете в неговата пощенска кутия. И ако искате да впечатлите някоя мацка или някоя момченце, фащате на писмото, въпреки че за момчето не мисля, че ще бъде голям много интересно, но да кажем, че взимаме писмото и го отиваме и го ставаме директно под вратата на любимия човек. Това нещо не би трябвало да впечатли другата част и ние да се радваме. Бърз път за дотиране на пакета е директно да отиде до дестинацията си. Ние знаем, че тя се намира в нашето обкръжение. Така, ако не се намира в нашето обкръжение, т.е. не ни пада в не ни мачват с нашите три октета, сега, що казах три октета? Защото казах нарочно започвам с мрежовата маска /24. Ако мрежовата маска ни е /20, то ние проверяваме първите 20 бита, дали ни мачват и чак след това решаваме да проверяваме останалата част. Така, когато тези битове не мачват, обикновено трябва да имаме на къде да изпратим този адрес. И това на къде да го изпратим този адрес се нарича Default Gateway в IP и в пощата това нещо изглежда като, ако вие не знаете кой е вашия пощенски клон, защото току-що сте дошли в София, можете съвсем спокойно да отидете в централна поща. Централна поща може да се намери лесно и там да оставите вашето писмо, което ще ходи за Варна. Това не е никакъв проблем. За вас Default Gateway ви е централна поща. Тоест в един град винаги централната поща или село, пощата, е мястото, където трябва да изпратите пакета. Така, рутера ви е централна поща. Оттам нататък централна поща, как точно рутира пакета, осъзнахме, че не е ясно. В IP нещата обаче са малко по-ясни, като дефинираме строго базирано на destination адреса, на къде трябва да отидем. И какво се получава? Ние може да имаме един рутер, който да има достъп до мултипъл мрежи. Той базира не на сорса, откъде идва пакета, на дестинацията, на къде отива, дали трябва да прехвърли пакета някъде друга, т.е. дали да създаде друг пакет. Готиното в тази ситуация е, че на вас не ви пука дали от едната страна на рутера имате Ethernet, или имате Wi-Fi, или имате AOE, или имате някой друг стандарт за Layer 1, Layer 2 комуникация. Там не ви интересува. Идеята е, че вие взимате данните после от по-голно ниво, които сте получили прямо в Ethernet фрейма и базирано на информацията в тия данни, решавате да създадете нов, може би Ethernet фрейм от другата страна, може и да не е Ethernet фрейм, няма значение в случая на рутера. Създавате тази нова информация и копирате това, което сте взели от главната част на Ethernet фрейма. Така, по принцип в интернета всичко се случва базирано на рутинг таблици. Няма хост, който да няма рутинг таблица. Абсолютно всеки един хост има рутинг таблица. Рутерите имат по-големи рутинг таблици. Хостовете имат по-малко. Каква е разликата? Хост е приемащия или изпращащия пакети, когато това е крайната точка. Крайната или началната точка. Това наричаме хост. Рутери наричаме тези машини, които по принцип са вързани към повече от една мрежа и по принцип рутват пакети. Какво означава да рутнете пакет? Това означава до един пакет на едната ви мрежа и после този пакет да го прехвърлите на другата ви мрежа. Това означава да го рутнете. В случая на пощата, да дойде едно писмо от тук, да го фанете в ръчичка и да го преместите в другата кутийка, това е рутиране. Тия рутинг таблици за какво се ползват? В тях се описват мрежите, до които вие имате достъп, на кой интерфейс имате достъп.
Като нека да гледаме на Tor рутинг таблицата. На Tor рутинг таблицата, виждате ли, пише 192, 168, 1.0, слеж 24, true, няма накъде. Там обикновено ни пише, може би трябваше да апдейтнем тия неща, на Tor най-вероятно това ще му е ETH0. ETH0 в Linux и в Unix, да кажем по-дърпте Unix, е първия ви network адаптер, който имате на машината си. Сега там не ви интересува дали е Ethernet адаптер или е AOI адаптер, там ви интересува, че е межов адаптер. Съответно, тук е кръстен ETH, защото е Ethernet. Какво работи отдолу му няма значение, но е Ethernet адаптер. Така, съответно, приемаме, че в първата таблица на Tor пише 192.168.1.0/24 true ETH0. След това отдолу пише още две мрежи слеж 24, в които пише 172.16.3.0/24, задължително трябва да мине през IP адрес 192.168.1.1. Това ни е гейтуер за тая мрежа. На 10.1.5.0/24 пак 192.168.1.1 му е гейтуер. Тук в тази таблица, никъде в тия таблици нямаме едно нещо, което се нарича Default Gateway, което е проблем. Това означава, че ако Tor се опита да изпрати пакет към IP адрес, който той не познава, т.е. не е описан в нито една от, не мачва на нито една от тия три мрежи, Tor веднага ще каже, че няма накъде да го изпрати този пакет, защото нямаме централна поща в града. Странно, но факт, не може да имаме село без поща. Така. Tor участва в тази мрежа 192.168.1.0/24 с неговото си IP точка 10. Когато изпращаме пакет, когато този пакет е изпратен примерно за 172.16.3.0 мрежата, този пакет знаем, че първо трябва да стигне 192.168.1.1, тъй като това сме написали в рутинг таблицата. Пакета се изпраща от там. 1.1 е на ETH0 на рутера. Рутера има следната интересна рутинг таблица, отгоре гледаме вече. 192.168.1.0/24 е на ETH0. 172.16.3.0 му е директно свързано също на ETH1, обаче за 10.1.5.0 задължително трябва да изпратим информацията на 172.16.3.1. Тоест, ако ние изпращаме от Tor един пакет за 10.1.5.0, този пакет, първоначално, Tor ще го изпрати на рутера, защото така му пише в неговата рутинг таблица, не трябва да отиде тук на рутера. Рутера ще види пакета от тази страна, ще види, че дестинацията е част от тази мрежа и ще види, че за тази дестинация трябва да изпрати пакета на този IP адрес. Този IP адрес обаче е част от тази му мрежа отгоре, съответно той ще изпрати IP пакета на ETH1. При тази ситуация пакета ще тръгне от тук нов пакет, т.е. нов MAC адрес. MAC адреса тръгва с MAC адреса на ETH1 на рутера, с IP адреса и този, с destination IP адреса и този, и тук е така. И пакета ни от другата страна отива е тук на Router B и на Router B и тук е така, на Router B вече ние виждаме, че дестинацията на пакета е в нашата локална мрежа на ETH1, ето ни го ETH1, и ние ще създадем вече нов пакет, който отива е тук е така към 10.1.5.77. Това е цялото нещо и в случая, когато Tor изпраща пакета към 10.1.5.77, на практика Tor не знае къде се намира Asgard. За който е гледал Stargate, това нещо често му се случва, не знае къде е тоя Asgard, трябва да се намери. И изпраща просто един пакет към централна поща и се надява централната поща да знаят за какво става на въпрос и да изпратят да предадат на нужното място пакета. Това нещо се случва постоянно в интернета и имаме няколко варианти за рутинг, като най-често при хостовете рутинга идва директно по някакъв протокол, примерно DHCP. При рутерите в по-малките мрежи това се конфигурира ръчно, а в рутерите на интернет доставчиците има рутинг протоколи, които доставят информация, за да се напълнят тия рутинг таблици. Но ще стигнем и до това нещо малко по-нататък.
на въпроси в IRC? Няма. Добре. Приемаме, че много добре съм го обяснил. Всички са много доволни. Така, routing table с recursive lookup, аз това нещо го обясних преди мъничко, точно обхождането от 10 до 77, как минаваме през двата рутера. Така, имаме няколко специални адреси, които трябва да знаете. Този слайд трябва да го знаете наизуст, за съжаление за вас. В IPv4 имаме 0000 IP адреса, който е unknown. Този адрес се използва обикновено от DHCP протокола и от някои други протоколи, за да изпратят информация за намиране на IP адрес. След това имате broadcast. Това е, искам да изпратя пакета до абсолютно всички в всички IP мрежи. Този специално broadcast 255.255.255.255 е форбиден на всички рутери. Тоест, ако мине след вашия рутер, най-вероятно означава, че не ви е конфигнат добре рутера. Best Current Practices, едно от RFC-тата, обяснява защо. И надявам се, вече сами разбирате защо. Лулбак мрежата. Лулбак мрежата е нещо много така странно. 127.0.0.0 е цялата мрежа, която е слеш 8, което означава следващите, колко бяха, 4 милиона адреса ли бяха, 16 милиона адреса имате. Сега ще обясня защо е толкова странно, защото 16 милиона адреса вие може да залепите на вашата машина, на вашия си компютър от тази мрежа. Тези адреси по принцип никога не би следвало да са рутабъл в интернет. Когато стигне пакет до рутер с destination адрес 127, каквото и да е, рутера би следвало да го дропне. Тоест да не го пусне нататък. Причината е, че тази мрежа е dedicated, единствено и само да стои на хост машини. Не в рутери, не в интернет изобщо. На хост машини. Имате една друга слеж 16 мрежа. В тази слеж 16 мрежа имате... тя се използва за Link Local. Link Local е автоматично конфигуриране на IP адреси. И сега, сигурно ви се е случвало някой път мрежата да не ви даде IP адрес, обаче Windows да ви покаже един IP адрес, който започва с 169.254 и нещо друго с другите два октета. Това се използва за автоматично конфигуриране, като идеята на самия протокол е много простичка. Взима се вашия MAC адрес, базирано на вашия MAC адрес има една много проста аритметика, която се прави, за да се изберат двата октета, които се използват за този IP адрес, след което се изпраща един пинг в мрежата, проверява се този адрес дали е up, и ако не е up, ви се асайнва на вашата LAN карта. Доста е простичко, всичко работи. Има и по-сложен алгоритъм, който мисля, че повечето операционни системи вече не го използват, затова няма ви го обяснявам. Което му е интересно, да фаца 3927 обяснява как точно трябва да се имплементира Link Local по принцип. Така, след това имате Organizational Scope. Идеята е, че ако имате една организация, примерно FEMI или Софийски университет, вие можете да искате да си направите мрежа, която да си има собствени IP адреси. Тези IP адреси няма нужда да ходите да питате Яна, ИКАН, там, РАЙ, ПАК, АПНИК и така нататък. Няма нужда да питате тия асоциации за тия адреси. Вие просто си избирате тия адреси и почвате като в първите дни на интернета. Днес се събуждате, много ви харесва тая мрежа и започвате да я ползвате. Важното тук е да се ограничите до ето тези рейнджове. 10.0.0/8, 172.16.0.0/12 и 192.168/16. Идеята на различните рейнджове е просто избрали са някакви числа, те наистина са им хрумнали една сутрин и съгласили всички, че това ще бъдат мрежите, гледа се да не са изключително близо една до друга и се казва, трябва ни за три различни големини фирми, които ще решим, че са такива, като по тези такива те са взели слеж 8 американското правителство, слеж 12 примерно Hewlett Packard Xerox по него време и слеж 16 за всеки един офис е напълно достатъчен. Като погледнем и тук е така, слеж 19 са ни 8000 адреса, което са доста адреси по принцип.
И след 16 ще ни даде доста повече, нали, дори по-големичките офиси след 16 би следвало да им е достатъчен. Обаче, ако наистина сте една фирма, примерно като Google, Microsoft, така нататък, където имате офиси по цял свят, дето трябва да направите, да вържете милиони вече нодове във вашата мрежа, тогава не след 16 няма да ви стига чак толкова много, след 12 също и след 8 върши повече работа. Тоест има някакъв смисъл в това им разделение, но от гледна точка на чисто използването им няма много голяма разлика. Проблемът става, когато решите два офиса на две отделни фирми, представете си банка А и банка Б, решават да се изкупят една друга и стават една банка С. В тази ситуация банка А използвала мрежа 172.16.00/24 и абсолютно със същата мрежа е използвана и от банка Б. И се оказва, че в едната банка трябва да стават промени, то сериозни. Там е банката казва, администратора на банката взима сложното решение и казва, ами ние вече използваме 172.16.1.0/24 и това ще ни бъдат нашите IP адреси. Проблема е, че тия мрежи могат да се повтарят в интернета. Затова по принцип тия мрежи не се рутират извън бордер рутера на съответната организация. Бордер рутер, значи в същата организация може да имате много рутерчета, като рутер А и рутер Б, които имат, вие им контролирате рутинг таблиците, обаче в интернет този рутер, който ви свързва вашите мрежи към интернет, се нарича бордер рутер и на този бордер рутер по принцип тия мрежи трябва да ги дропнете. И повечето интернет доставчици наистина дропват тия IP мрежи. Ако получавате такъв IP адрес от вашия интернет доставчик, това не са фалшиви, не са имагинерни, измислени IP адреси. Това са си съвсем нормални IP адреси. Разликата е, че са дефинирани в едно ДФЦ, което се нарича 1918 и в него там са разделени на публични и частни, съответно частните са и тези три мрежи. Плюс специфичните отгоре 172.00/169.254. Това стана ли ясно? Сега продължаваме с изключенията. Така. Имате дефиниции за това как можете точно да, да разцепвате мрежите. Аз не съм сигурен. Да. Тъп. Не съм сложил мултикаст мрежите. Мултикаст мрежите също са отделени, което са изключение. Мисля, че бяха 224 едикоси. Трябва да го погледна, не ги помня на изуст като щеви. Жалко, че няма. Тук веднага ще да кажа какви са. Така. Имате в началото има някаква много проста дефиниция за разцепване на IP адресите, като се дефинира някакви класове, като клас А са тези, които са слеж 8, клас Б са тези, които са слеж 16, клас С са тези, които са слеж 24 и клас D и E са тези, които са с, по принцип започват с грешка. Клас D и E не са от, с по-малки маски, те са с по-големи маски от слеж 4 са, като идеята им на тях е с какво започва вашия адрес. Проблема на това нещо е, че в момента в който решите да използвате, да свържете две части, не, примерно град А и град Б, не, Варна и Бургас за по-лесно, искате да ги свържете, рутирането как става? Базирано на мрежова маска, не, така базирано на мрежа. И най-малката мрежова маска е тук, която виждаме, е след 24 от клас С и се оказва, че за да може да се свържим с от Варна към Бургас, за да може да се свържим, се получава, че на варненския рутер трябва да опишем една след 24 мрежа, която се рутира през еди кой си Ethernet девайс към Бургас. И обратното на Бургас да направим същото нещо за Варна. И на практика губим 254 IP адреса в този процес. Не 254, 252 IP адреса, защото ще слагам един IP адрес в Бургас, един във Варна и ще ни остана 252 IP адреса. 252, защото нулевия не се използва този мрежовия ни адрес, а 255-я ни е бродкаста, съответно тези двата изчезват и от 256 остава 254 и като извадим двата, които ползваме, остава 252. Така,
Това много бързо се оказва, че е проблем, защото линковете в мрежата много бързо се разрастват и това използване на цели слеж 24 мрежи, само за да може да имаме линк между две части, между две устройства, се оказва много голям проблем. И някакси едно време беше, дай ми едно клас C и ще се оправим. Сега принцип трябва да говорим изцяло за слеж еди колко си, като не по-често слеж 24. И тези неща също се наричат префикси. Така, класфул рутинга е нещо, което се използва по принцип, не е това, което обясних преди, като класфул казва, една цяла слеж 24 мрежа. Виждаме тук клас D и E, които са ни 224 и 240 слеж четворките. Това нещо дефинирано и по принцип как са ни били разделени по класове. Клас леса забравя за тия неща и абстрахира се от тия неща и тук добре, защо нямам клас леса рутинга обяснен тук. Само секунда да видя. Тъпо. Добре, сега ще ви обясня клас леса рутинга и после ще продължим нататък. Значи по-лесно ще стане, ако отваря една конзолка. Конзолка. И напиша ipcalc, да кажем 85147, да кажем 0/25. Така, това нещо го виждате, мисля, че е пределно ясно. Това ни е мрежовия адрес, т.е. не, грешка, нека да използвам някой IP адрес от тук, третия адрес. Така, това ни е адреса в нашата мрежа. Това ни е мрежовата маска. Забелязваме 25 плюс още един битай, тук е така, след първите 24. След което мрежата ни се дефинира от мрежовата ни маска, която показва, взимаме си, просто си копираме и тия битове, не, ако искате. И това ни дефинира нашата мрежа. След това, това ни казва, че първия ни IP адрес от тази мрежа може да бъде и този и последния ни IP адрес може да бъде и този, 126. Бродкаста ни е 127. Съответно, тук може да имаме максимум 126 хоста вътре в тази мрежа. Готиното тук е, че можем това нещо да го разцепим. То клас А, виждате ли го и тук, няма нищо общо. Сега кейса е за 24-25, тук по-малката от 24 мрежова маска, всички маски, които са, т.е. не по-малки, ами по-големи от 24, повече битове от 24, се наричат клас less routing, се използват в клас less routing, като идеята на това нещо е, че при клас full routing, вие взимате цялата слеж 24, е базирана на това, или по-голяма от слеж 24, т.е. слеж 23, слеж 22, слеж 20 и така нататък, мрежова маска е базирана на нея, правите рутинга. При на мен съм наобратно малко нещата, не мога да разбера защо. При слеж 25 се получава проблема, че рутерите по принцип не са могли да рутират изобщо на нещо по-различно, по-голямо от слеж 24. Защо? Защото това вече влиза в последния октет, който се използва за самото адресиране. И след като се променя това нещо и всички рутери вече научават за клас, за клас лес рутинга, вие вече можете да използвате мрежови маски почти до последната, за да дефинирате откъде може да достъпите даден IP адрес. И за да разберете за какво говоря, тук ще сложим 31, само че не 3, ами, да, и 3 ни устройва. Това, забелязвате, казва, има 2 адреса, само 2 адреса, и ни казва, че първия ни адрес е 2, втория ни адрес е 3. По принцип, точно такъв сетъп едва ли ще видим, защото по-скоро трябва да го направим така и да ни стане 0 и 1. Това се използва само за peer-to-peer линкове, т.е. в случаите, в момента как това би изглеждало, примерно ако вържим два телефона един с друг, ако вържим примерно два компютъра един с друг по един кабел, т.е. нямаме свичове и така нататък, няма възможност да сложим още един девайс,
Това е peer-to-peer връзка. Имаме възможност само два адреса да сложим там, защото така или иначе от едната страна ще имаме само една машина, от другата страна ще имаме само една машина. Няма смисъл да им даваме IP адреси повече. За да може да адресираме тия две машини слеж 31 е достатъчно. Има случаи, които ще видите, реални случаи, в които ще видите маска слеж 32 за даден IP адрес. Това се използва, когато искате на локал машината да дигнете IP адрес, който локал машината да знае, че не може да изпрати пакет с това IP адрес. Той ще остава само видим за тая машина. Това обикновено се прави, когато искате този IP адрес да го имате на мултипъл машини и го дигате на мултипъл машини, а пък трафика как стига до вашата машина за този IP адрес е една съвсем друга магия. И сега, като се абстрахираме от 31 и 32 и сложим маската 30, се получава, това ни е първата мрежа, която може да дефинираме, и тя дефинира мрежов адрес, мрежова маска, broadcast адрес и ни дефинира някакви адреси вътре. В случая имаме един адрес, който ни е едно тук. Виждаме, че min хоста ни е 1, max хоста ни е 2. Имаме broadcast адрес, който ни е 3 и мрежов адрес, който ни е 0. Тоест цялата ни мрежа е от 4 IP адреса, 0, 1, 2, 3, 4. Нулевия адрес и трети адреса ни мрежов и broadcast. Мрежовия адрес е този, който ще се използва от рутера, за да достави пакетите за тази IP мрежа на някой си негов интерфейс. Това е мрежата, която най-често се използва в момента в интернет за линкове между доставчици. Примерно, аз в моя офис, като се вързвам към моя доставчик, за да ми достави той на мен моята слеж 24 до моя офис, имаме една друга слеж 30 мрежа, през която той казва моята мрежа, да кажем, че това е 85.14.7.0 слеж 24 моята мрежа и трябва да ми я докара до моя офис. Той, вариантите са му два. Единият да каже, тази цялата слеж 24 се намира е тук на този Ethernet девайс, което ще означава целият ми офис, свича ми, да бъде вързан към ISP-то ми, което не бих желал да правя. И другия вариант е да ми каже, тази мрежа 85.14.7.0 слеж 24 се намира зад ETO рутер и ми казва ETO рутер е някакво IP, за което аз съм се договорил с него за някаква слеж 30 мрежа, в която той има един IP адрес, аз имам другия IP адрес и той ми рутира през моя IP адрес 85.14.7.0. От там нататък аз на моя рутер мога да разцепя моята мрежа слеж 24, примерно на две слеж 25-ици. Слеж 25-ците могат да бъдат, примерно, 0 слеж, т.е. да, пак едно ще сложим, слеж 25. Това ще ни бъде от 1 до 126, а другия ни вариант е следващия, от 128, ни е следващата половинка от мрежата. Всяка една от тия половинки може да я разцепи много още повече. Т.е. аз мога да направя, да използвам някакви IP адреси за адресация на рутерите вътре в моята мрежа, да използвам слеж 30 мрежи за достъпване на тези неща, като готиното в случая е, че аз мога да използвам, мога във вътрешната си мрежа, за публичните си IP адреси, между вътрешната мрежа рутерите, мога да използвам IP адреси от RFC1918 мрежите, за да не си използвам от публичните IP-та, които ще се ротират в целия интернет, т.е. целият интернет ще знае за тая слеж 24 мрежа къде отива, за да не ползвам такива адреси в вътрешната си мрежа, мога рутерите ми да използват IP-та от RFC1918. Тоест, едно от интересните неща за IP е, че трафика ви може да минава през много рутери, които на практика нямат публични IP адреси. Защото това не ви интересува. Може да се получи, че писмото ви ще мине през няколко склада, чието адреси вие не знаете, когато изпращате писмо. В случая с IP-та, просто има рутери, такива дет няма виждате. Так, клас full означава, че минималното количество минималната мрежа, върху която може да се направи рутинг е слеж 24, при клас less това е всичко след слеж 30, т.е. 30 и по-малки мрежи. Тук е така, на слеж 30 единицата, така
Ето и това е, тук пропуснах да го покажа по-ясно. Това е мрежовата маска на слеж 31, 31 бита са дигнати. Защо имаме само два IP адреса? Защото един бит, последния, 32 бит, се използва за адресация. Съответно, той може да бъде, тъй като е бит, не, той може да бъде или 1 или 0, само два адреса. А при 32 означава, че е текущия адрес, а при 30 вече тогава за пръв път имаме къде е 30-ката? За пръв път вече имаме 2 бита и комбинацията от тия 2 бита, не, прави 4 адреса и тези 4 адреса са ни напълно достатъчни, за да направим не, мрежов адрес, broadcast адрес и да имаме 2 адреса. Мрежа от 3 адреса е някакси безмислена, защото не, да имате мрежов адрес, да имате broadcast адрес и само един IP адрес вътре, няма никаква логика. Не е мрежа. Така, някакви въпроси тук? Добре, продължаваме нататък. Така, IP протокола, IP обикновено се носи от Ethernet, обикновено, но не е задължително. Тоест, IP може да го носите по каквото си пожелаете. Готиното на IP е, че наистина работи върху всякакви други протоколи и много готиното на IP е, че почти всичко работи върху IP. Тоест, всичко може да го носите. IP може да бъде носено от Ethernet, може да бъде носено от Wi-Fi, може да ви бъде носено от Fiber, може да ви бъде носено от AUI, може да ви бъде носено от доста други протоколи, за които няма да навлизам. А пак върху IP може да носите TCP, може да носите UDP, може да носите SCTP, може да носите DCCP, може да носите директно Data, може да носите каквото си искате. Тоест, ако използвате само IP, всичко е наред. Интересното е, че IP винаги ще се ротира. Винаги. Ако рутера ви наистина ротира, ще се ротира. И едно интересно нещо, в тая, което го няма назад в презентациите, в атаките, което сега ще ви обясня, е, че много малко рутери на практика имат една много важна забрана, която е, ако този протокол не го познава, няма да го ротирам. Това е много малко рутери го имат. Особено бордер рутерите изобщо пък няма такъв limitation. Съответно, има софтуери, които използват само IP, за да ви създадат тунели и примерно може да отидете на едно летище и да пробвате с чист IP тунел. Не говорим изцяло за IP тунел тук. Дали трафика ще стигне до другата машина. Случва се в много от случаите това нещо наистина да се случи. Да стигне трафика, т.е. да преминете филтър на доставчик на някое учреждение до да си стигнете машина вътре, която също говори и също нещо, което вие разбирате в IP. Ето ви го Ethernet фрейма. В Ethernet фрейма се добавя един IP хедър. Значи Ethernet фрейма си има свой хедър. От него се абстрахираме. Това нещо, което ни е тук най-вляво. Имаме също IP header. IP header, там имаме source destination IP, сега ще разгледаме другите неща. И след това ни е самия payload, което ни е дейтата, която носим. Обикновено обаче в IP специално имате дефиниция какво точно носим отгоре. И ако си спомняте в Ethernet фрейма, имаше и точно какъв протокол носим в Ethernet фрейма. Имаше едно такова поленце в Ethernet фрейма, което казва тайпа на протокола, който се носи отгоре, който не е обикновено, е IP. В IP протокола пък вие дефинирате какво се носи по-нататък. Така, сега имаме следното нещо. Това така изглежда Ethernet хедъра. Първия път, като го видях е това нещо, беше на една много интересна книжка, и в което аз казах, това е много готина табличка, но как се предава тази информация на практика по кабела? Значи имаме 32 бита. Това е разпределението тук. 32 бита, 4 октета са наредени, 0, 1, 2, 3. Първият ред е първите данни, които са предадени. Вторият ред е вторите данни, третия ред е третите данни и така нататък. Това ви е IP хедъра. Тоест, той е подреден като таблица, но на практика е просто една дълга поредица от байтове, които се предават по кабела. И за да е малко по-човешко, е подредено в таблица, как точно са организирани данните вътре. Хедъра започва с версия, за да дефинира коя е версията на протокол, който се използва за IP 4. И така. Следващото нещо, IPv4, там ни е 4. Така, следващото нещо ни е интернет header length, което ви е дължината на
Ей, тая табличка, само тая табличка, не на пейлола, който е след нея, не на дейтата, а само на тая табличка, колко е голяма тя. Защо трябва да имате дължина тук? Защото ако ползвате дефалтни пакети, всичко е 6. Обаче виждаме едно поленце, което е малко така неясно дефинирано колко е дълго, което пише options. И тъй като различни опции може да добавим в този интернет хедър, дължината му е различна. И защо ни е важно да знаем дължината веднага? Ами защото ако не знаем дължината на хедъра, не знаем откъде започват данните. Затова имаме дължината на хедъра. След това вътре виждате, че имаме обичайните полета, като кой протокол носим, какъв е source IP адреса ни, какъв е destination IP адреса ни. И това, което е важното тук, данните се предават в Bigendian, което ни е network byte order, т.е. most significant byte first. Сега на български как беше, няма значение. Така, как работи рутера? Рутера имаме една табличка, по принцип видяхме, обясних по принцип какво се прави. Важното нещо, което трябва да разбирате е, че тези неща в тази рутинг таблица не се появяват и така сами от нищото. Обикновено администраторът ги настроява. На вашия компютър, вие сте администратора, на вашия компютър обикновено работи някакъв софтуер, дето допълнително ви настроиват тия неща, за да не се занимавате вие да ги пишете на ръка. За хората като мен, деца почне с Trumpet, WinSock, такова нещо не е имало и трябва ръчно, че хората си конфигурират сами IP адреси. Вие просто сега живете в един друг свят, където DHCP-то е стандарт. И там IP адреса се появява магически на вашия компютър. Това нещо не е точно така, 90% от случаите някой е измислил начина, по който да ви дойде този IP адрес, за да си улесните вие живота, но иначе е можело да си усложите и вие сами. Всеки ред в рутинг таблицата съдържа префикси. Тия префикси са ви network адреса заедно с мрежовата маска за този network адрес. Т.е. за да знаете коя е точно мрежата и с каква мрежова маска, за да може да дефинираме точно една мрежа, ни трябва да дадем някакъв адрес и да кажем колко бита от този адрес са цялата мрежа. Затова слагаме SES24. Защото тук може съвсем спокойно там да не пише 10.22.33.0/24, може да пише 10.22.00/24 и в една такава ситуация, вие ако не прочетете /24-то накрая, ако можете съвсем спокойно да си помислите, че първите два октета само са мрежата, а на практика вие имате предвид, че първите три октета са мрежата. Затова ви трябва и мрежовата маска. Обикновено имате два типа рутове, такива, които са directly connected, т.е. знаете на кой Ethernet интерфейс или там network интерфейс ви излизат, и втория вариант е такива, които са routed през някого, които обикновено имат next hop, който е дефиницията е via еди какво си, on интерфейс еди кой си. Рутинга работи с longest prefix match. Какво означава това? Ако имате два рута, примерно както е там /24 и /32 във вашата таблица, когато им пристигне пакет за за IP адрес, който е с 10.22.33.42, някой знае ли къде ще отиде? През кой от двата пътя ще мине? Онзи са /24, онзи са /8 или онзи са /32? Средния, той е със /24. Правилно. Единственият случай, в който пакет за към 10.22.33 мрежата ще отиде някъде другаде, е когато той мачне .44 IP адреса, тогава явно е записано в таблицата на някъде другаде да ходи. В случаите, когато не мачне /24 маската, т.е. някой от тия на втория и третия октет не мачнат, то тогава ще минем на първия ни рут. И ако нямаме дефиниция за някои от другите, нямаме никаква дефиниция за други рутове, обикновено имаме един рут, който се нарича Default Gateway, съкращението му е 0/0 или 4/0/0, в зависимост на какъв софтуер ползвате. Нещо неясно тук? Рутинга работи longest match и за това нещо ще ви покажа с малко едно видео от YouTube, как Пакистан взимат YouTube. Thank you.
Не е смешно даже. Добре, така, рутинг таблицата, аз това нещо по принцип го обясних, мисля, че няма нужда да се обяснява пак, как работи рутера, хоп бай хоп. Важното нещо е, идеята е, че рутера, във всеки един рутер се взима решение само от него до следващата стъпка. В почтата, като отидете да давате едно писмо, като опуснете, там тия хора, които ги пренареждат, те не взимат решението директно на кой пощальон в град Варна ще дадем писмото. Те взимат решението само коя ще бъде следващата спирка на това писмо и там вече другия взима решение коя ще бъде пак следващата. И така, точно за това може да се случи едно писмо за Варна, да мине първо през Враца, през Велико Търново, през Пловдив и после да отиде до Варна. Учудващо, но просто така са взели решението вътре в почтата, в момента, примерно, камиона за Варна се е счупил нещо друго. И в случая на рутерите, може някой линк просто да ви е паднал, да е минал циганчето да открадне кабела, да се мине да прекопат оптиката и така нататък. Възможни неща в интернета, колкото искате. Така, рутерите предават пакетите само до следващия. Рутерите не ги интересува целият интернет как работи по принцип. Тя ги интересува как да изпратят пакета до следващия рутер. Нищо повече. Така, никога рутера не знае кога ще му стигне последната, кога ще стигне последната дестинация. И това е проблем, защото тоя пакет не... В един момент от времето, ако български пощи не объркаха рутинга на писмата и продължаваха да ги въртят тия писма, щяха да имат един камион, или по-скоро нещо по-голямо, да кажем 10 на 15, 20, 100 камиона, които са пълни с писма, които на практика не знаят за къде отиват, знаят само къде е следващото им място. Малко е странно, но да, това нещо щеше да се получи. За да не се получава това нещо в интернет, имаме една част от IP header-а, която се казва Time to Live, което няма нищо общо с Time и няма нищо общо с живот. Това е един каунтър, за което ще ви обясня след мъничко. Така, рутерите не пазят стейт за вашите пакети. Тоест, рутера, като изключим случаите, в които имаме фрагмент битсет, не го интересува дали има следващ IP пакет за тая дестинация. Не го интересува този пакет, сега да го изпратя на еди кой си интерфейс. Имам ли на къде да го изпратя? Ако нямам, не ми пука. И тук е правилно казано, пакет спомен няма, освен в случаите, когато имаме фрагментация. Така, разликата между Switch и Router е, вече надявам се, очевидна. Switch-овете работят с MAC адреси. Те превхвърлят данните базирано на MAC адреса и създават нови, създават нови Ethernet фреймове, да. Тези Ethernet фреймове обаче запазват сорса и дестинацията като MAC адреси. В Layer 3, когато вие правите рутинг, пакета стига до вашия рутер. И на другото място се създава нов Layer 2 пакет. Този нов Layer 2 пакет е с source MAC адреса на рутера, от който излиза пакета. И IP адреса, обаче source и destination IP адресите се запазват. И така се получава рутирането в целия интернет. Така, рутерите могат да си получават рутинг таблицата динамично, а може и статично тя да бъде забита. Така, за NAT ще говорим в една друга лекция. Network Address Translation е много весело нещо, но имаме лекция за това нещо. Някакви въпроси до тук? Няма въпроси в IRC, дано да има стрим. Има стрим. Странна работа. Добре, продължаваме нататък. Радвам се, че работи. Че много се изложиха миналата седмица от Twitch. Така, интернет хедър лента. Това е много интересно поленце, защото то 4 бита и в 4 бита на практика не може да сложите кой знае колко големи числа. На практика минималната големина на интернет хедъра ви е стойност от 5. Което обаче е, трябва да дефинираме, интернет хедър лента не е колко е дълъг интернет хедъра в байтове, а колко е дълъг в 32 битови думи. Което представлява,
колко пъти по 32 бита е вашия интернет хедър. Алаймънта на 32 бита, което означава, че той не може да бъде примерно да кажем 64 байта плюс още 16, той може да бъде 64 байта плюс още 32,96. Не, не може да бъде наполовина. Заради, ето е тази особеност, интернет хедър лента не е дължина в байтове, е дължина колко пъти по 32. Така, тотал дължината, тотал лент полето дефинира колко е дълъг целият пакет заедно с дейтата вътре. След това имате едно нещо, което се нарича header checksum. Това е същото като CRC checksumата на Ethernet фрейма, само че имате CRC checksum в IP пакета и то само на хедъра. Тоест на цялата дължина, която е дефинирана в интернет хедър лента. Смята се до края на хедъра и се проверява числото дали е, това нещо е там. Продължаваме нататък. Това го казахме. Time to live е, както казахме, таймер. Това число, както виждаме, е 8 битово число, т.е. максимум value-то му е 256. 256 не се използва вече в интернет. В началото се е използвало и много често е затлачвало пътища в интернет. Стандарта в момента е Windows май се още слага грешка. Някои Windows се още слагат 128. Повечето Linux и Unix и по-новите Windows слагат 64 като число. Ако имате линк, т.е. не линк, а път между две машини, който е по-дълъг от 32 хопа по пътя, най-вероятно и 32 рутера по пътя, най-вероятно има някакъв проблем в мрежата. Така, това число, когато вие изпращате пакет от вашия компютър навънка, на практика вие слагате 64 като число. На всеки рутер, който мине по пътя, т.е. добре, на всеки рутер, като е тия А и Б тук, като мине пакета, рутера, когато създава следващия пакет от другата страна, го създава с time to live с едно по-малко. Когато стигне рутер, на който не и вашия пакет стигне рутер, в който той като декрисне числото, става от 1, 0, не стане 0, този пакет няма да бъде изпратен на другата страна. Този пакет ще бъде дискарднат, ще бъде дропнат, няма да съществува повече в интернета и рутера по принцип е длъжен да изпрати ICMP control message, който да казва, че съответния пакет е дропнат, защото е time to live expired. Така, тия ICMP грешки по принцип казах, че е длъжен да го направи, обаче едно, някой идиот от гледна точка на сигурност е решил да дропне цялото ICMP, съответно този рутер може и да не може да го изпрати този пакет, дори въпреки, че го генерира. И две, има някои наистина параноици, които изключват изцяло такива функционалности, които има в ядрата. Глупаво е, Control Message протокола се използва основно, за да дебъгнете проблеми с мрежата. Какво? Това с TTL, да. Доставчиците го използват TTL, за да могат да ви кажат, ако вие сложите вкъщи едно рутерче, те ви го дават пакета с TTL2, в момента в който се намали на TTL1, в момента в който стигне вашата машина, всичко е наред. Обаче ако мине рутер, то става 0 и рутера връща ICMP грешка. Това беше пълна глупост, поради простата причина, че всеки, който се занимава с Linux, знае, че му трябва точно два рула, в някои случаи даже само един рул, ако ната му е наред, в който може да кажете, ами всеки пакет, IP пакет, който пристигне при мен, му качи time to live с едно, всеки път. Работи. Никакви грижи, работи. Не, може с едно, а може просто да му кажете, ами служи го на 64 вътре, във вътрешната ми мрежа, да идва пакета с time to live 64. Няма проблеми. Така. Нека се върнем сега на Type of Service. Type of Service е много готино поленце, което, за съжаление, е предефинирано много пъти, защото хората не са се умявали да го използват това поленце. Към момента няма друг юзич, освен в DHCP протокола и какво беше? Extended Congestion или External Congestion, не си спомням думичката, която се използваше. Explicit ли беше? Explicit Congestion Notifications.
Там се използват 2 бита и значи, вижте, 6 бита се използват в DSCP, 2 бита се използват в ECN. За двата бита в ECN съм написал RFC3164, да погледнете малко повече. За 6 бита трябва да погледнете информацията в DSCP протокола. Така, сега останалата част от хедъра. Identification на номера на вашия пакет. Прочетете в C6864. Вътре ще забележите една информация, която казва, абе, идентификацията е хубаво да я имаме. Значи, хубаво да я имаме, не е задължително. И ще установите, че малко по-към края на ръфъцата, ще установите, че някои хора са решили да използват това не до там useful поле за повечето хора в интернет, да го използват за други неща, като например да предават информация за маркиране на пакетите, за да може да решим дали този пакет наистина идва от нашата мрежа. Identification е число, чисто число. Някои хора могат да го абюзват, но по RFC, последното RFC принцип забранява това нещо да бъде различно от число, имам пред да се използва за нещо различно от identification, но има кейсове, където това се използва друго. Identification за какво ни е нужен? Защото имаме кейсове, в които пътя в интернет, аз като ви говорих за Ethernet, ви споменах, че Ethernet frame е там 1500 байта. И проблема е, че в интернет има някакви линкове, имаше някакви линкове, които не поддържаха мътъл от 1500 байта, разбирайте, модеми. И едно време имахме такива неща, които си говориха по телефонна линия и тия неща не им беше много удобно да изпращат по 1500 байта всеки път, особено, че тия 1500 байта могат да се кръпнат на 232 байт. И вие изчаквате да дойдат всичките 1500 байта, установявате, че са се кръпнали данните и казвате на отсечната машина, изпратим на ново. И в този случай, какво се получава? Вашия рутер от едната страна има Ethernet контролер, който получава на 1500 байта фреймове. И от другата страна обаче има и този модем, който изпраща примерно на 500 байта фреймовете си. И се оказва, че рутерът трябва да направи нещо по въпроса. И вариантите тук са два. Базирано на флаговете, които са имате тук два флага, Don't Fragment и More Fragments. Ако имате дигнат флага Don't Fragment, то рутер трябва да вземе решението и да каже да върне ICMP, да дропне пакета и да върне ICMP message на изпращача. Абе, тук тръбата е прекалено малка от тук нататък. Помисли си дали не искаш да ми изпратиш по-малък Ethernet frame. В случая не е Ethernet frame, а IP пакет по-малък. Така, ако имате обаче дигнат more fragments бита, това означава, че рутера е измислил някакъв начин да изпрати тия 1500 байта през 500 байтовия линк. И този начин е да разцепи пакета, т.е. да вземи целия пакет. Той целият пакет го разцепва на 3 части, не казахме 500 байта. Изпраща един IP пакет 500 байта, втори IP пакет 500 байта, трети IP пакет 500 байта. Как може да разграничим тия три пакета, дето идват от другата страна, да ги направим да изглеждат като единия пакет, дето е пристигнал при нашия рутер в началото. Много просто, тия три пакета, дето са фрагментирани, на практика не са нацепени на три части, им се асайнва едно и също ID, това е един и същ IP пакет. Просто се казва offset 0, offset 1, offset 2. И така от другата страна, рутера, като пристигнат всичките офсети за съответния пакет, знае как да ги асемблира в едно. Третия бит в флаговете, не виждате, че флаговете са 0, 1 и 2. Третия бит е резервът, не се ползва в момента за нищо. Така, фрагмент офсета си е число. Ето и как изглеждат нещата. Виждаме, че първия пакет е от 6 фрагмента. Той е с ID 1111, обаче имаме offset 0, offset 1, offset 2, offset 3, offset 4, offset 5. След което идват някакви други пакети, които не са с това ID и изведнъж ни се появява тук един пакет с ID 1, същото ID, само че offset 15. След това ни се появява друг пакет с offset 19 и друг пакет с offset 23. Проблемът тук е,
колко време ще ги чакаме тия пакети да дойдат всичките с пълния, с всичките офсети. Това е много голям проблем и там е една атака много интересна, предполагам вече се усещате. Аз мога да изпратя пакет, който да има, да казва, че трябва да се фрагментира. Не, че може да, да се фрагментира, може да каже, примерно, more fragments, може да каже ID 1 и offset 1, т.е. не се знае нулевия още на фрагмент дали е дошъл, и той да бъде с total length много голяма, максималната дължина, която може да сложим в IP, не я знам наизуст. И какво се получава? Рутера ни, ако трябва да асемблира отново тия фрагментирани пакети, той трябва да се запази буфер от total length на IP пакета. Не е така. И сега, аз нямам нужда да изпращам други фрагменти. Аз му имам нужда просто да изпратя още пакети такива и да му изявам всичката RAM, която той има. Това е много валидна атака. И ще забележите, че доста места в интернет на практика фрагментацията не е позволена точно поради една такава причина. Има рутери, които ако трябва по принцип да изпращаш през рутер, който поддържа 1500 и нагоре байта фреймове и пакети, съответно не би следвало вътре да получаваш фрагментирани пакети и му казваш директно, аз съжалявам, но тук фрагментирани пакети там на 500 байта не ме интересуват или на някакви по-малки величини, не ми пука и ви дропва пакетите. Това е само на IP ниво. Забелязваме, че тук стана въпрос за identification, т.е. запазва ID също в другите места, където няма ID, в другите парченца от пъзела, където няма ID, просто минават други IP пакети, които имат други ID-та. Махнах числата, за да е по-лесно разбираем. Някакви въпроси тук? Да? Може ли да в един Ethernet frame да има повече от един IP пакет? Възможно е, ако в IP пакета има друг IP пакет. IP може да носи себе си. Значи, както казахме, всичко може да носи IP, включително и IP, и всичко може да бъде пуснато върху IP. IP върху IP има такава технология, Грето, не ли? Те са такива точно, IP върху IP. Други въпроси? Добре, тук това с фрагментацията го обясних, мисля, няма какво се обяснява повече. Опциите, само преди опциите, да обясня това бялото поленце, там падинга. В хедъра, ако опциите не са достатъчно, че да запълнят 32 битова дума, заради интернет хедър лента, умножението по 32, трябва да добавим нещо и този падинг там съществува точно за това нещо. Ако опциите не са достатъчно дълги, за да запълнят точно 32 бита, което е възможно, имаме падинг, който обикновено е нулеви битове, т.е. само нули. Така, опциите, имаме няколко магии тук. Вариантите няма да ги описвам всичките, всичките са описани и тук и така на сайта на Яна. По-интересните ни са source routing-а и route record-а. Source routing-а, strict source routing-а, можете да изпратите IP пакет, в който има опции, в които се казва на всеки един рутер, през кой друг рутер трябва да мине задължително. Source routing-а по принцип е проблемен от гледна точка на сигурност, защото ако аз мога да кажа, представете средната ситуация, аз си правя един рутер, този рутер, вътре от едната страна имам една мрежа, която е 10.00/8. RFC-1918 правят IP-та. Тези IP-та, по принцип, моя рутер няма да ги рутира навънка трафика. Не е така. Съответно, обаче, и когато ми пристигне трафик към моя рутер отвънка, обикновено той няма да стига навътре. Не би следвало да се рутира. Обаче, ако аз мога да кажа на пакета ми вътре, на IP пакета с опциики, мини през и този рутер и след това мини през още един рутер, който е локалния рутер вътре в офиса, който разделя два отдела, то тогава вече на втория рутер няма да има никакви лимити за това, на къде трябва да се рутира пакета и той ще си мине навътре като пич. Но много готино. Никъде, поне аз доколкото знам, не е enable-ната тая опция, source routing-а да е allowed, защото това означава, че могат да се прекусят разни граници, които по принцип не би следвало да може.
другото, което е, може да си предефинира клиента сам на къде да, откъде да се ротира. Това е било много готино в началото, когато съм мислил интернета. Сигурен съм, че много се кефили на тая функционалност, до момента, в който не са дошли някакви лапта да решат да се ебават с мрежите им. Така. Лус Source Routing е малко по-различно нещо, като идеята там е, за разлика от Strict, който казва, през точно и тия рутери трябва да минеш, Лулса казва, трябва да минеш през ей тия рутери и оттам нататък не му интересува на къде трябва да минеш. Той специфицира само няколко рутера по пътя, като например, не, представете си, че вие изпращате писмо, обаче не, по диагонала, по средата казвате, искам да мине през Пловдив. Не казвате, искам от София за Варна, ама през Пловдив. И така казвате на пакета ни, че мине през Пловдив, пък после оттам от Пловдив дали ще отиде до Враца, отново няма значение за вас. Важното тук е, че ще минало през Пловдив. Така, това са двата варианта на source routing-а. Source routing-а по принцип е забранен на повечето рутери. Linux by default обаче е много красив в това нещо. Настройката му е source routing enabled. И тая опция малко хора се сещат да е disabled. Имайте го предвид. Така, record root. Record root е опция, която се използва основно за да може да диагностицирате network проблеми. Идеята на тази опция е, когато я имате добавена във вашия IP header, всеки един рутер трябва да запише IP-то си, когато предава IP header-а нататък на следващия рутер. Като последния, обикновено как се прави това нещо, справи се с малък TTL и просто всеки един рутер ви изпраща IP адреса си, т.е. не на всеки един, а последния ви, примерно славата 16 TTL, последния рутер ви генерира ICMP грешка и ви връща IP хедъра, който вие сте изпратили, който в себе си има информация за през кои рутери е минал пакета ви. Изключително удобно нещо, защото по този начин може да видите обратния път, по който се връща вашия пакет. Това е много важно. От вас към отсрещната страна може да намерите този път много лесно с ICMP протокол или UDP пакет върху IP с малък TTL. Тоест, искате да видите кой е първият рутер, до който достигате, слагате TTL 1, първият рутер ви връща грешка, това е неговото IP. Слагате TTL 2, втория рутер ще ви върне ICMP грешка, ще видите неговото IP и така нататък ще ги намерите. Това е от вас нататъка как заминава. Обаче в интернет по никакъв начин не е дефинирано, че трябва обратния път да бъде същия път. Както и български пощени, от Варна може да мине първо през Русе, после през Силистра, после да отиде до Добрич и за по-кратко после да обиколи всичко покрай морето и тогава да отиде към София. Никой не знае отговора на вашия пакет, къде точно ще мине, освен всеки един рутер от до следващия рутер. Така, няма въпроси, продължаваме нататък. Рутирането има два вида рутиране в самите рутери. Едното се нарича Fast Path, а другото се нарича Slow Path. Fast Path е когато рутера рутира пакета директно на същия линк или на директно конектнати към него мрежи. Също, когато IP пакета ви няма опции и когато IP пакета ви няма фрагментация. Т.е. тия три неща трябва да се случват. Или да ви е директно connected, т.е. не или, а трябва да ви е директно connected, трябва да ви е пакета без опции, трябва да ви е без фрагментация. Тогава минавате през Fast Path рутинга, което е просто алгоритъма, не обхожда цялата рутинг таблица, да го кажем така. Slow Path е когато имате вариант 1 от TTL равно на 1, или имате fragmentation, или имате опции, тогава задължително рутера ви трябва да направи малко повече анализ на този IP пакет, преди да реши на къде да го рутира. Slow path е, защото трябва да дообработите IP пакета. А иначе можете просто да вземете решението базирано на рутинг информацията. Така, някакви въпроски? Добре, тая презентация я приключих, още мъни. Ами айде да направим 5 минути.
Yeah.